Всички знаем историята за Хан Кубрат и Снопа Пръчки, но колко добре познавате неговата личност. Останете до края на видеото и ще научите неща, които дори не сте подозирали. Хан Кубрат произлиза от племето на Утигурите, което през 567 година попада под владението на тюрките. Това налага той да бъде изпратен в Византия. Там той живее не къде да е, а в императорския дворец, където създава силна дружба с император Ираклий. В знак на признателност, Хан Кубрат приема да бъде покръстен и остава християнин до края на живота си. След завръщане на родна земя, той успява да отхвърли владичеството на тюрките и създава независима държава, която ще остане в историята с името Стара Велика България. Византийският хронист Теофан разказва, че преди смъртта си Хан Кубрат събрал петте си сина, накарал ги да вземат сноп пръчки и да го счупят. Въпреки опитите си, те не успели да счупят пръчките, докато били свързани в сноп. Тогава той ги накарал да чупят пръчките една по една. Това не ги затруднило въобще. И така той им дал завет да бъдат задружни като сноп, за да не може никой да ги причупи. След смъртта му, неговите синове обаче се разделили и всеки поел своя посока. Един от тях дошъл в нашите земи и създал България. Това бил Хан Аспарух. Историята на Хан Аспарух ще разкажа в отделно видео. Ако това видео ви е харесало и искате да гледате следващите, харесайте и се абонирайте за канала.